Oh. Telecoro šeris, ne, šeris, kam streamą. Oh. Oh. Huh? Алло. Далеко шерес, на шереском стрима. А, я не могу резкома, не могу резкома. Не могу резкома, не могу резкома. Аре, почваме се, защото... Вообще-то... Да всичко е наред, чуваме ли се, не се ли чуваме. И... Ама мисля, че вече го правих. Мисля, че вече го правих. Така че ще почне малко Bed Wars, че пък после ще видим. О, то мод много ме хареса, мен много ме кефи. Радва ме. Ти пък какво правиш тука, мръсник? Не те харесвам те. Шинк, шинк. Oh, Max, I'm a... Чат туп. Чат. Ай, хора, влизайте. Стримваме. Стримваме на живо. В Майнкрафт ванката 21, вът с главна буква, всичко на английско и знаете как е. Е, аре, тубата. Опа. Лошото... Лошото е, че... не си купим един такъв... О, чакай. Кой лош? Ма кой лошия? Оранжев! Ни идея бега! Пръсна ги, бе! Пръсна ги, бе! Пръсна ги! Само още, че то нямаш какво ме гледа, но... ги пръснах, иначе... Заръжи, ти ми ги пръскам. Не, това е положението. Кой да пръсна обаче? О, един диамант и ест, центра.
Се апгрейдваме меча и отиваме и ръшкаме. Здрасти, здрасти. Не, то не се апгрейдва, защото тук че... Опа! Нека да по... Така, много ни ръшха обаче, много ни ръшха. Са, а дали... Да! Е, добра. Ох! Добре, це поне то такова легото, чат. Поне то направи... Ху, лего. Вземи си по-хуй бокчета. Вземи кирка по-хуба. Чакай тук малко ще покемпим. Ще ги зачекалим. През това време може и да оправим леглото, не знам. Ай, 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 брат. А, леко е, пичага. What? Само аз се го видях. Здрасти, пичага. Здрасти. Как сме? Как сме? Той от нашия отбор е. Как сме? Yes. Okay, okay. What's your nickname? Как да падна? Вай, как щях да падна, мазно? Мазняк. Ай, ма те там си направили мощче. Мощче. Ясно, ясно, ясно. А къде е на... Здрасти! Привет! Хай! На всички нови, които не са се абонирали за канала, лайк, сабскрайб, безплатно е, пък и ще помогнете. Така че знаете как е. Помните на канала се развия и ще има още такива стримчета. Вероятно, не знам. Може и пък да няма. Ха! Окей. Опитват се ни ръшнат, между другото. Опитва се ни ръшнат. Така че... Обаче, охо, аз му си купя гора на бок. Те, няма ли да умрат там? Охо, пичага. Аха, ясна ми е работа.
А къде е друга муха? О, пич. Ти... Тук нещо малко се разхождаше така на... Разходка. Тук има един ме... Но не отгоре, не къде е? Чате, а как пишете къде е ли това? Охо! Тука ли си, бе, мой? Не... А, къде си? Само аз ли не го видях? Само аз ли го бях видял? То от моят отбор. Само аз ли го бях... видял тоя. Или... Имаше някой друг, я пишете. I can't believe. Ха, добре. Охо, остана един блу. Чак. Ах ти, малък гадине! Опитваш се да ни чупиш яцето ли, бе? Оренч! Мале... Малката гад. Въпросът е, че... Гад не гад. Сега, ако ме пръснат... А няма нищо за това. Аз отивам да апгрейдвам броните. Аз отивам да апгрейдвам броните. Апгрейдвам първо броните и след това меч. Това е положение... О! Даймонти! Еми, добре, аз отивам, аз ще апгрейдвам явно още. Кирките, брате. Добре, аз съм гледат на кирките вече. Лошото е, че... Всички нови на стрима ще го оценя едно по едно съпче безплатно. Аз не правя нищо платено. Всичко е безплатно на този стрим. На кой ще му пръснем? На кой ще му пръснем? Охо, моля те. Какво е това, бе, братан? Ти да видиш. I can't believe it's finally me. Те се бият те, пичаги. Опа, сложна работа е. А ти си отнашал, само да бъркам тебе. О, как ми лага. Трябва да изчистим проблема. О, печани. Сложна работа. Абе, ти няма ли да умреш, бе? Вижте го! Вижте го! Само! Нямам никакви думи за това, стола безсмъртен. Печалата е просто безсмъртен. О, чакай, аз ще не си купа някакви брони.
Те парцалки. Само че въпросът е, че... О, не! О, не! Печагата идва! Печагата идва! А, не, той е наша, бе. Браво. Еми... Хубавото е, че... Поне той дойде. Ай си купа... Нечатната кирка. Колко струва една... Ни брони. Те пък 12 евро, да. И вие големи скъпари се изкарахте. Стримвам в момента. Големи скъпари се изкарахте. Охо. Добре, добре, добре. Харесваш ми. А, наше. Наше къде? Наше къде? Наше го няма. Ще отпръшвам на къде. За се... Ми даре стрим в момента! Нажил съм! Стрим в момента съм наживо! Са разбране? Не съм, аз свърших училище. Днеска имаме 6 часа. Не ми се еде още. Ех, е... А, леко. Ай, пристани ме, бабо! Няма да ям! А, то е моя нещо ми даде, не. На, никой. На, никой. Опс, ябълката. Аре, аз не мога ръчна никой. Да, не мога, защото ми трябва повече материали. Добре, аз се подготвя така за... евентуална атака. Пък... А пък... Иначе... Ще мокнеш ли? Да, следи си стрима, проблем ли ти? Не, просто питам. Човек! А нашето как е чупено? Нашето е чупено? Няма няци. Не, не. Това няма как да се случи. Кога? Кога? Кога, кога, кога и какво и защо и... И кой? Някой сега ще дойде, ще ме уби. Аз ви казвам, това е... Някой ще дойде и ще ме уби. Ще събирам аз тук год... 8 год ми трябва. Аз ви казвам, някой ще дойде и ще ме уби. Ама... Не ми вярвате. Това нещо ти се скри, аз няма се скри, аз стим в боя. Аз стим в боя и се бием като луди. Взимаме... Хубав меч. Взимаме хубав меч, защото не се знае кога ще има за последно.
Какво мога повече да апгрейдна? Още. А, ясно. Не се знае кога ще купа нещо. Така че се напомпвам с материал. Или колкото ми стигне толкова. Папам една ябълка и газ пътечките. Взимаме пътечките, пътеците, взимаме чехлите и това е положението. Има един оранжев и един зелен. Кой си ти? А! Кой си ти, бе? Защо си? Какъв си? Що си толкова грозен? Що? Що? Какво искаш, бе? Бе, то ще я ме препарира, бе, брат. Какво е ранголем, бе? Само аз си го видях. Какво е ранголем? Какво мога да апгрейд на каквото можах пък? То ме препарира, братле! Препарираме пчагата. Оня айран голем не ми хареса много. Ти как мислиш? Наши отива обаче смело по средата. Внимай, защото оня е много, много ръжко. Види ги бе! Орчакинг. Уби го точно така. А, така ме. Уби айран голема. Ей, ти свършиха стрелите, а не? А! Те се бият! Мой, къде отиваш? Аре, сега е времето. Пуф! Я да видим нашия какво ще направим. Те имаха някакви айран големи, братле. Малко Скайлорс. О, братле, братле. Братле. Много уж. Соло. Защото... Ще така, защото искам само. Така... Защо си купих този пак дефолта, бе? Имах повече преди. Си купа с дефолт пак. Леомантени брони... Се някой ще ме бутне. Не! Какъв провал! Какъв пичен провал! Какъв е пичен провал?
Какъв епичен провал, какъв епичен провал, какъв епичен провал, какъв епичен провал. Бъгал така, искам се... Ге, аз не мога го цъкна! Кик фуркон! Ая, си гледам работата. Ай хора, правим PvP. Пиме на отвара за... Така, пиме на отвара за скорост. Има една лока и... Ах ти, малка гад! Умри, бе! Брат! И гадино малка, не са наяди с ябълки, бе, брат. Не са наяди с ябълки, брат. Не се наяди. Ай стига, бе! Не си ли? Въх! Фуд. Яш храна само от Фуд Панда. Хайде бе! Бутна го в... Виктори, Виктори, джи, джи, нуб. Най-кой някой... О, браво на мене, чат, браво на мене, браво... Не, това е гадния мап. Монгра, мое! Да. Да, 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 спокойно, братле. Можеш да ме шиваш. Леко, леко, леко! Ето, ето, ето. Това просто, ето, вижте. Чек, ето това. Не. Аз ви казвам. Трябва да го откоти, докато... Той не подозира. Ха, what? Фу? Хи-хи! А, мака, мака, Джексон. Айде да видим. Колко си добър. Да!
Сега какво стана? Сега какво? One HP, човек. Аз ви казвам, че той... Аз просто... Аз знам, че е на One HP. О, аз бъкет. Yeah, boy, ba, boy, ba, ba, boy, ba, boy. Охо, пчага, леко е. И сега какво правим? Сега да го убием ли? Загубих ли? На 8 сърце остана. Я да веним. Печалата дали ще оцелее. Бутърфлойка. GG, тя майка, майка, Джекс. О, е това ми е едно от любимите просто. Това бил на 14-те сърца. Айде на лопатките да ги видим. И до Майкъл Джексон. Сега какво? Просто ми е много интересно. Wee! I got the power! Сега какво правим? И сега какво правим? Сега какво правим? Джиджи бро! Ти как се казваш между другото? Джиджи, братан. Ами... Да, освен нямаш какво друго направя, така че... нека да видим. Дървена брадичка, аз ви казвам сега. Аз ви казвам, той умира. Остана едно сърце. Аз го видях. Аз ви казвам, че той ще умре. Аз ви казах, че този ще умре. Но вие явно не ми вярвате нещо. Явно... Пътка. Що пътка? Чакай. Ти малка гад. Хау но! Хау но! Хи-хи-хи! Хи-хи-хи! Опа!
Так, ми кажете, че съм зле. Така ми кажете, че съм слаб. И хи-хи-хи-хи. И хи-хи-хи-хи. И хи-хи-хи. О, какво това? Не, защо не знам. I can't believe you just finally meet you and we. Shink! Айде. Айде. Разбрах ти намека, бе. Умирам, бе. Умирам. Сад ти ще умреш! На колко остана? На 15. Добре, значи не е много добре. Не съм го набил достатъчно. I can't believe only me, Гледайте се как го се сипва това. Гледайте се как го се... Е, добре! Стисни се въртялко, обичаме! Ма гледай го! Как да стане? Как да стане? Просто ми обяснете. Как да стане? Как да стане като... Прекъсване на сървъра и пак влизане. А, добре, готово. Пускаме малко Skyward, защото... Защото искам. Пак как да стане? Как да стане? А, така вече. Чакай, аз подсъкам така. Подсъкам така толкова далеч клавиатурата. Те са умрите. Взе всичко ли е? Гад мръсна. Взе всичко. Ай, стига ли? Ти взе всичко, брат. А, добре. Ей, оставяме някакви простики. Мато те простики, де точно те дет не му трябват. На мен трябват ли ми не? Браунаш!
но се чувам по-добре. Не, какво направих, бе? Аз съм голям идиот. Не. Возмени профит. Kill account. Не знам какво направих. Не, че ми пука много, не. Колко струба... Това. Ами, май си купих нещо. Хоча не ме кеф... Защо... Имах преди повече май. Охо, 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 брат. Охо, положението е... тежко. А, what? То построи мост. За милисекунди. Не! Аз се пробваме. Просто се пробваме да ги... Не бе, брат! Кво става? Защо не чукам плеген? Защо ми си изкарват играта? Защо ми изкарват играта, Джокера, Джокерче? Гледай си работата. Not from this... Not from... Добре! Как да стане тогава? Вот мени. А, 100 коинс. Skywars. Вот. Тек... Токенс. Добре, де! Защо? Candy roll, it's a little to the handy throw. Ай, пак ще джена в някакво друго лоби пък. Лоби 3. Явно и тук е мастропване, но защо... Аз... Ей, джойнах! Джойнах! Добре. Добре, взимаме. Аз тук нещо мога ли да направя без някой да ме бутне, защото аз знам, аз съм 98% сигурен, че Тония ще ме бутне. О, пичага! Аре да паднеш. Ей, братан, как ме... Ето, ето, ето ме изкарват! Лобито!
76 човек, 78 човека. Ще досам. Траса селектор, майка. Аре бе, дай някой имам дет не се строи толкова. Или поне, добре, то тук има на хора. То тук има хора. Да се бием с хора. Let's go супрадин, тура медик, супрадин. Вземи си малко супрадин. Да. Вземи си малко супрадинове, бабички. Шинк. Вземи си малко супрадин. За гърл. Доказано. Помага. Абе, ако вземат ме бутнат, поне да съм. Добре, бе, по-голям идиот от мене. О, как ми се парализира ръката. Шинк-шинк. Зарежи яцата. Яцата са за тъпанарите. Шинк! Не мога да направя една хубава игра. Опс. Могли си работата, бе. Могли си работата, аз тя не игра Bad Wars, като ми даваш. На толкова хора да е да цъкат Bad Wars. Ай, ще пробваме. Четворки. Добре. Като гледам, няма никой тук. Има. Лошо. Соло. Ами чакаме. Ли, първо се вграждаме. Яйцето, но има поне някаква защита. И се чакаме. И наблюдаваме някой да не дойде, защото ако дойде, ще е лошо.
колко струва някаква по 24? Не. Emerald Gold. Колко струваше ти? Колко струваше ти? 24. Така, сега. А. Hello, hello. Blood bat gaming. Hello. Аз ще остана. Ще оставим нашия. Реде иска да ме ръшне. Реде иска да ме ръшне. Това не ми харесва. Първото, което апгрейдва меча. И след това всичко, което е нали остатъка. След това купуваме по-хубав меч. Купуваме кирка. Купуваме малко блокчета. Така, обграждаме още един слой. Е така. Ма след това обграждаме още един слой. Така. Ох! Ох, на батю. Не ми пускай тенти, де! То дали ще ме чупи достатъчно бързо? Дали ще спи? То спя и аз паднах. Еми. Джиджи бой! Това е положението. Кова беше домашната по математика? Това е положението. Ето един. О, след 10 минути мисля да спирам стрима. Който бил на стрима. Обаче след 10 минути
Мисля спирам стрима. Или аз ще изиграм още една Skywars игра и ще спирам стрима, защото трябва да се учи. Та-да. Който бил на стрима, бил... Това е. Кой си ти? Който видял стримчето, видял това положението, няма ще спят. Ага. Да, или пък така също става. Ти пък много бързо ги изстроите постройки, бе, бате. Той изстрои света. Или пък не. Леко бе! Хеми, мисля, това да е стрима. Това да е от стрима. Ако този стрим ви е харесал, може да ударите лайка, се абонирате. И... Мисля, това е за стрима.